По-малко от 24 часа остава до началото на поредната предизборна кампания. 23 политически формации ще се борят за гласовете на избирателите. Видяхме, едни политически играчи се обединиха, други решиха отново да са сами. Какво да очакваме? Компроматна война или нещо ново? Добро утро казваме сега на политолозите, професор Антоанета Христова и доцент Татяна Буруджиева. Добро утро и на двете. Добро утро. Кажете ни сега, каква кампания очаквате? Тя стартира утре. Какво ще видим в тази кампания и ще видим ли нещо по-различно? Професор Христова, започвам с вас. За по-различно ще има по-различно и то ще бъде, че кампанията ще бъде много по-ожесточена. По-ожесточена от гледна точка на компроматна война. Убедена съм, че кампания да се прави за твърдите избиратели вече няма никакъв смисъл. Те са твърдо установени, тежко емоционизирани един срещу друг, решили да участват, да гласуват и с това там битката е приключена. Но по отношение на една част, която не бих могла да кажа колко процента са, но вероятно между 15-18-20% от гласоподавателите, които ще отидат на изборите, са хора, които все още се колебаят, които все още никой, мога да кажа, че декларират, че никой не харесват, но в крайна сметка има шанс там някъде да се вземе решение в полза на едните или на другите, като, разбира се, говоря за битка между всички политически партии, които в момента имат шанс да влязат, а не само между първия и втория. Тоест, вниманието на този тип избирател ще бъде насочено и към по-малките с някакъв шанс политически сили. Доцент Буруджиева, там ли са насочени усилията към тези, които все още се лутат и не знаете за кого да гласуват? Ами ако са насочени натам, не би трябвало да е тежко компроматна войната, трябва с някакви послания да ги така, привличат. Би трябвало. Защото, както правилно отбеляза професор Христова, те се колебаят и когато се окажат в ситуация на компроматна война и на тежко противопоставяне, такива хора обикновено, част от тях се отдръпват, защото попадат в една много тежка мелница на мръсотия. И продължават да се колебаят кой в крайна сметка да изберат и заслужава ли си да избират само сред лоши, защото това ще са посланията. Така че в този смисъл кампанията няма да доведе, ако наистина така се очертава, нали, аз съм съгласна, че така се очертава кампанията, тя няма да доведе до очакваното повишаване в крайна сметка на активност, което е важно за партиите най-вече. Разбира се и за нас гражданите, защото ще покаже, че все пак се ангажираме не просто да проследяваме като публика и като фен групи това какво се случва в политиката и да участваме в него с нашето решение. Сега, що се отнася до състоянието на силите, както сега е отбелязано, то показва именно това, за което говори професор Христова, ожесточеността, която ще наблюдаваме. Имате много близки резултати, и в началото, и в края. Сега, в първото и второто място, за сега, според мен, социологията по-скоро отбелязва факта, че и избирателите на Продължаваме промяната и тези на ДСБ приемат за добър ход коалицията. Тоест, ние нямаме, според мен, все още оценка на самата коалиция, на листите, на хората, за които ще се борят. Това те първо ще го виждам. Така че там този процент разлика, който се дава в едните агенции за едните, в другите агенции за другите, реално все още нищо не означава. Освен, че е в статистическата грешка, нали, социологическата грешка, той все още нищо не означава, защото това не е оценка на самото гласуване и не, а е декларация по-скоро на отношение към политическите сили. Тенденцията тепърва ще я видиме при коалицията, каква ще бъде. При ГЕРБ тенденцията е ясна в последните две години, макар и с много малко, но ГЕРБ за сега прибавя избиратели, а не се лишава от такива. Зависи вече от кампанията, колко ще могат от тези колебаещи се те да настроят и едните и други. В центъра също имаме битка между Възраждане и ДПС. Това е, според мен, ключова битка, защото ДПС досега винаги е била третата политическа сила. Представете си,
Това е усилието, според мен, на Възраждане да покаже, че вече има друг важен играч на политическата сцена. С това, което те правят с подписката и с цялото им действие в последните една-две години, мога да предположа, че те ще продължат да качват също не драстично, но при всички положения по-очевидно. И в дъното имаме една много сериозна битка за прескачане на бариерата и за неизпадане в лицето на БСП. Там нещата определено са в негативна посока, а имаме няколко играча, които се мъчат да влязат в парламента. Това е ИТН, НДСВ подава някакви заявки, Нова левица имаме, Българския възход все още не се отказва и той от позициите си и шансовете си. Професор Христова, към вас, как си обяснявате това, можем да кажем, разпърчатосване, най-различни формации? Нова левица, хора от Има такъв народ направиха свой политически проект. Виждаме, че знакови лица от Продължаваме промяната и те правят свой проект като Иван Христанов. Как си обяснявате, че толкова много партии се наредиха да се борят за гласовете на хората? Много политическа амбиция в този народ, така си го обяснявам. Много политическа амбиция. Вкусна ли политиката, предимно, така да кажа? Но предимно в основата е това, че по принцип лявото, независимо, че това е един етап на обществено развитие, в който по принцип лявото би трябвало да бъде чуто повече. Защото хората са в криза, защото има нужда от подкрепа на държавата, от активното и участие, но в същото време лявото е в много тежка криза. Политическите субекти в лявото не показват капацитет. Поради това има пространство за ляво. Затова и хора в лявото повече се опитват да отиграят нови формации, за да могат да поемат нишата. Аз искам обаче да прибавя още един играч в цялата картина. Защото когато казвам, че нещата ще бъдат доста жестоки от гледна точка на компроматна война, аз виждам двама сериозни играчи в тази в източника на черния пиар. Айде да не е компроматна война, черния пиар. И това е от една страна ППДБ, защото през определени канали, които те имат, медийни канали, тази компроматна война е лесно достижима и тя се вижда в публиката, излъчва се към гласоподавателите. Всеки човек, който наблюдава медиите, вижда разлика в различното съдържание. И на второ място основен, много сериозен играч е служебното правителство с Румен Радев. Защото атаката, която виждам от няколко дена, примерно през строителството и през магистралите и строежите, това е много сериозно показване на амбиция да се ударят два политически субекта в момента. От страна на служебното правителство. Това е ГЕРБ, СДС и това е ППДБ. Защо от интерес на Румен Радев или на служебното правителство е това да се случва в периода на предизборна кампания? Си задавам въпрос, прост въпрос. Отговорът е, защото това са в момента, според социологията, там имаме много въпроси, но според социологията най-силните като присъствие политически сили. И те трябва да бъдат разбити. Защо? Пак задаваме следния въпрос. Защото ако бъдат разбити и те, и бъде пълна дисквалификацията им, тогава партийната система наистина ще бъде напълно дисквалифицирана и пътя за референдума на ИТН за президентска република ще бъде открит. Доцент Бороджиева, смятате ли, че има такъв вариант, в който пътят за референдума за президентска република да бъде открит? Аз силно се надявам, че този дебат е доста изтощен в самото общество. Освен това, както веднъж отбелязах, колкото повече служебни правителства, толкова по-малко президентска република. Хората виждат, че и при тези правителства нищо кой знае какво не им се случва. Трето място, идеята, че президентската република съществува без партии, е просто повече от нелепа. Аз не знам изобщо на кой в главата му се ражда. По-скоро виждам ходове, които изключително много приличат на
имитират по-скоро ходовете на Дегол при разбиването на Петата република. Но нито България е Петата република в момента, нито сме Франция, нито президента е Дегол. Да. Така че тези опити сигурно съществуват. Това е въпрос на друг тип анализ и по-сериозен разговор, но истината е следната. Наистина трябва да се даде отговор на въпроса, защо точно сега преди изборите се изваждат някои неща. Значи служебното правителство доста отдавна е във властта си. Всички знаем още от няколко избора преди това, че се дигаше някакъв проблем, нали, със строителството. Ако трябваше нещо да се направи, това трябваше да се направи доста преди изборите. Сега по време на избори е много, някакси много знаково започва да изглежда едно подобно действие и не може да бъде, как да кажа, не може да бъде лишено от подобни политически коментари. В този смисъл грешка е, според мен, на служебното правителство да се залавя с такива неща по време на избори. Значи това не е служебно правителство, което е дошло сега, в този момент и, виждате ли, изведнъж е установил някакви неща. И какво означава това, че ако усилията са насочени към един по-фрагментирал парламент, отново ли няма да имаме правителство и влизаме в спиралата на изборите? Голяма е вероятността за това. Значи шанса да няма правителство е точно толкова, колкото може би на последните, на предишните парламентарни избори. Сега, мотивацията на първата политическа сила, която ще бъде, според мен ще бъде много силна да направи правителство. Мотивацията. Тоест, този, който е пръв, мисля, че ще направи доста фортификации, само и само, за да се опита, ще бъде готов на диалог, ще бъде готов на всякакви компромиси, в името на това да покаже, че води. Че води и реално може да предостави някаква бъдеща стабилност. Въпросът е този субект дали се приема като стабилен. Ако приемем хипотезата, че това ще бъде ГЕРБ, СДС, много е вероятно, наистина при тях мотивацията да бъде искрена. Ако обаче приемем, че това е ППДБ, мисля си, че ще бъде малко в по-голяма степен неискрена. Тъй като те много по-предварително заявиха, че имат ясна червена линия да не правят нищо, независимо от формата, с ГЕРБ. А без ГЕРБ няма да може. Следователно, в едните, които през цялото време дразнят твърдите си избиратели, като протягат ръка на ПП, очевидно компромиса е в по-автентичен, по-истински, докато при другите компромиса е заложено да го няма. Защо? Защото истината е, че на тази нова коалиция и трябва абсолютна победа. Това е заложено в проекта на съществуването стремят, им. То е заложено в проекта на съществуването им, защото целта на този проект е овладяването на властта и преразпределянето на ресурсите. Според вас, с какво ще се надпреварат партиите? Това не е реалистично, т.е. няма нищо общо с тенденциите. В скоро време няма да имаме абсолютна победа, да, нито на коалиция, нито на една партия. И ще имаме коалиционни правителства. Да. Само това е единствения вариант. И колкото по-бързо партиите, не просто те да го осъзнаят, но да престанат да, как да кажа, да забаламосват избирателите си, че това може да се получи, толкова по-бързо ще стигнем до ясно решение за правителство. Вижте, първата и втората политическа сила, както сега се очертават социологическите данни, са партии, които имат желание и имат интерес да има правителство. За тях, според мен, ще бъде най-тежък удара какво ще се случи на местните избори. И тази подготовка, аз не знам за националните какво става и дали наистина се опитва да се разбие силата на тези две партии, но на местно равнище вече се подготвят кадри, които да бъдат подкрепени от други кадри, назначени от служебното правителство. Тъй като не е тайна, че вече се готвят кметските избори. Самото желание да имаш вече, така да се каже, свои кметове, подсказва нещо повече от желание за разбиване на партийната система и подсказва желание за намесване в разпределение на ресурсите на държавата, тъй като всичко минава през общините. И това вече
трябва много сериозно да притесни партиите, защото те са тези, които би трябвало да изразяват интересите на избирателите, и не само на избирателите, въобще на българските граждани, и би трябвало да носят политическа отговорност за това дали ги реализират и защитават или не. Защото иначе другото е лишено от политическа отговорност. Разбирате ли за какво става дума? Тук става въпрос за едни, даже не институционални, лични влияния вече, ако те се реализират. Но тъй като сме почнали подготовката на редица местни избори, аз на терен се срещам с този проблем. И трябва да си даваме сметка, че тук не става въпрос просто за разбиване на партийна система. Това ли ще е залогът? Местните избори ще бъдат залога за това да имаме кабинет? Дали ще има правителство или не, да, това трябва да е залог. Те са стъпка. Те са изключително важен крайъгълен камък, около който трябва да се вземе решение от страна на политическите сили. Сега, тъй като аз казах, че мотивацията на първия, т.е. ако той е ГЕРБ, според мен ще бъде автентична, то е свързано и с местните избори, запазването на контрола на ГЕРБ по места, то ще бъде и от гледна точка да покажат доминация, като позитивна ръка подадена, като партия, която излъчва позитивни сигнали. Но и стабилност и устойчивост, тъй като това забелязваме, че ще им бъде май посланието, което ще наложат по време на предизборната кампания. Но по отношение на ПП и ДБ, при тях, тъй като стане ясно, че те нереалистично искат тотален успех, но реализма им минава през това, че вероятно няма това да се случи сега, а може да се случи при следващи парламентарни, при овладяването на местна власт. Затова си задавам въпроса все пак, доколко наистина има реално и нереалистично целеполагане при тях. Можем ли да видим реалистично обаче? И нереалистично, това е много важно. Това е много важно, тъй като ако е нереалистично целеполагане, трябва много да се притесняваме. Нови партии в 49-то Народно събрание. Ето сега тази коалиция Обединение Левицата с голяма заявка, за да влезе също в парламента. Сама казахте, доцент Боруджиева, НДСВ се опитва да се завърне на политическата сцена. Има такъв народ. Вижте, колкото повече партии в парламента, толкова по-важна става функцията на президента при съставянето на правителството. Нека така да го кажем. Защото той ще бъде неизбежния балансьор, тъй като ДПС не може да изиграе тази роля. Той играеше преди в другите парламенти, но поради много обстоятелства не може да играе сега. Ако Възраждане пък е трета политическа сила, също не може да изиграе тази роля, защото те имат ясно послание, че няма да взимат участие във властта и това би ги променило въобще като характер тяхната партия. В този смисъл балансьора или човека или институцията, която може да подпомогне процеса, освен външните партньори, както виждаме, нали, защото и те така имат някакви участия, макар и индиректни, може да бъде само президентството. Така че това е още един аргумент за хипотезата на професор Христова. И за това е много... Значи, това са ясни примери в политиката, колко е важно да се съобразяваш с контекста, в който работиш. Дори да имаш най-добри намерения, те могат да бъдат изтълкувани, възприети, интерпретирани по много опасен дори начин за теб като функциониране. Виждаме, че тенденцията на доверие към президента е негативна и тя е негативна точно заради това, защото от президентство не си дават сметка как, може би, с най-добри намерения вървят, искам да бъда позитивна, но резултатите или това, което хората очакват като намерение от тях и провиждат като намерение, се оказва доста неприемливо. Финална прогноза, ако може да направим с вас, колко партии очаквате да влезе в 49-то Народно събрание? Не мога да кажа аз в никакъв случай, защото принципно последните избори съм в тежко недоверие към системата на преброяване и на отчитане на резултатите и на крайния, това, което излиза от машините. Затова не мога да правя прогноза. Със сигурност битката е на патриотичен терен, и формациите, които успеят да излъчат послание по-независимо от външните фактори, а патриотично ориентирано, независимо ориентирано, ориентирани към достойнството на българина,
ще бъдат по-успешните на тези избори. Доцент Бороджин. Нека така да го кажем, колкото е по-ниска активността, толкова повече партии биха влязли в парламента, защото трябва малко гласове, за да прескочиш 4%. Така че всичко ще зависи от активността. За сега тя се очертава ниска, така че в момента социолозите дават 5 партии, между 5 и 7 биха могли, може би, реалистично да влязат. Добре, благодарим ви много за този анализ.